Здравейте, приятели! Аз съм мистер Джакпот и добре дошли в моята поречка Живот на село, епизод номер 5. От около 2 дни не е валяло и почвата почва да изсъхва и е време най-сетне да почнем да работим по тревата и тук по проекта Моя двор. По принцип днеска е 7 март и съм купил на моята шефка подарък за утре 8 март. Това е в колата, след малко ще го покажа, може би се досещате какъв е то от заглавието. Но тая трева ма дразни супер много и избояла е и съм взел косачка, която днеска ще сглобим и ще тестваме, ще видим дали ще мога да косим изобщо. Както казах, вече няма кал, проверих и мисля, че ще стане работа. След това ще запалим барбекю, разбира се, защото трябва да ни е сладко, когато вършим работа. И така, надявам се, ако ви харесат тези клипчета, ударете лайк бутона, една мръсна газа в коментарите, ако искате още клипове такива и разбира се, хайп точки, ако гледате през телефон. Разбира се, да ви поканя на моите стримчета ежедневни в Кик. Ще оставя долу линк в описанието и в пинатия коментар на моя Кик канал, където стримвам от неделя до четвъртък включително, плюс петък на обяд или неделя на обяд. Играем различни игри. Не изтървайте, заповядайте. Кик, мистер Джакпот. Така, сега е време обаче да ви покажа какъв подарък купих на шефката и дали тя ще е доволна. Ето я, Garden. Беше на промоция в Практикер. Големия модел 1800 вата за 500 квадрата. Купих и 30 метра кабел, 3200 там вата мощно, защото все пак стоиш хардшток. Изключително голяма кутия. Пичагата в Практикер доста ме посъветва за косачки и се спрях на този модел. Мисля, че струваше 190 евро. По-малкият модел беше 160 евро и не се заслужаваше. А Garden, както знаете, е една от много яките марки за такава техника. Купил съм си едно такова синичко да се навие разкорителя. Сега е време обаче да свалим кашона от колата и да почнем да го сглобяваме. 15 кг тежи косачката. Дали ще мога да дигнем? Еми ще можем. Аз се натварих, аз ще я дигна. Оп! Вундаба! Данкешойн. Айде! Купих и 4 такива соларни лампи. Не знам, вие ползвате ли такива. Просто ще ги набуда, за да има някаква светлинка там, където си паркирам колата и да очертая двора, пък после ще им направим истинско осветление, но това в бъдеще ще има много проекти по този двор. Даже сега ще ви разправям за проекта Моя двор. Разбира се, че се раздуха точно когато реша да снимам. Това ми е дворното пространство, с което разполагам и ми е много голямо. Както виждате, тук свършва терасата. Сега ще ви покажа един такъв кадър. Вижте къде свършва терасата. Идеята е да бетонирам ей тук напред, до където ми е пръста и оттам направо. И тук да стане бетон, тук да има алейки покрай бетона, напред да е райграс, а от оранжерията насам да се пуснат някакви високи храсти, които да скрият тези неща там, които също ще оправим. За това нещо ще се случи, дай Боже, другия месец трябва да се вкара багерче, да свали нивото, да се сложи арматура, да се залее с бетон, да се щампова. И идеята е тук в това пространство, зад терасата, да се направя такъв кът с мека мебел или шатра, или това да се продължи навеса малко напред, да се стане такова, да си седнеш, да си хапнеш, да си пинеш. Така, ето хора, почвата е твърда, няма да е кално за косени, но тази трева тук много ма дразни и надявам се косачката да се справи. А иначе оранжерията и тук ще се занимаваме с нея. Но там по-напред във времето, като направим, разбира се, бетона, тук ще се направим проект, ще се сеем и някакви неща, но трябва първо да я изчистим, да я боядисаме, да я измием и може и да я приместим по-назаря да е самата оранжерия. Ще видим, не съм го измислял още. Тя като гледам има някакви чували, послани или хартия да ни изниква трева. Много е топло в тази оранжерия, аз нарочно съм я оставил отворено да се поветря. Тя е поликарбонатна. И ще се сеем някакви неща. Ще се правим селско-стопански култури. Тук имам малини, които скоро трябва да отрежа. А отзади са дърветата, ако ги помните, които отрязах. Защото бяха засяти тук, насякъде. Аз ще се сея овошки, обаче искам да са си мои и да са подредени, така да го кажа, защото искам така да се направя градината, че да ми е удобно. Да, 3 дървета по-малко. Беше слива, праскова и още нещо. Не бяха толкова големи дърветата, но поне ще се го подредя както на мен ми харесва. Купил съм си пистолет за боядисване и можете в коментарите да ми дадете идея как
какъв цвят да направим оградата, защото това кафяво не ми харесва. Така че, да, чакаме да изсъхне напълно и с какво да обработя преди да боядисвам оградата. Това ще се случи силно след 2 седмици, но примерно, ето го дървото. Трябва ли с нещо да го шкуря или директно мога да пръскам някаква боя върху него, различен цвят. Но това ще стане белни, как се казва. Тази алея ще се продължи напред, така, по ръба. А тук ще е просто бетонна площадка до, примерно, ей тук. Ей това цялото ще трябва да е в бетон. Е така. И напред е райграс. Ето вижте колко много място има за райграс. И вече оранжериката с примерно някакви туи или храсти. Пак дайте ми предложения какви да са те, защото не разбирам амаграм. Между другото цъфна дръвчето, така че мога да сваляме мартинците или да чакаме и Штъркел. А там е Майя, която май ще ми асистира тук в анбоксинга на косачката, защото днеска трябва да я анбоксим. По принцип сега е 2 часа и някой дупчина там се чува. И мислех да я сгубя само да запаля барбекюто и чак в 4 часа да я пробвам да кося, да не дигам шум. То не че имам съседи, ама все пак. Кажи, Майя. Здравейте и честита баба Марта. Честита баба Марта! Айде, почваме да анбоксваме. Нашата котка Кремчо веднага дойде да изследва новата придобивка и стана интересно. Така че и тя ще помага. Мисля, че това ще е новото легло. А? Ще има ли ново легло? Мале колко е топло, напеква се от слънцето и направо е супер топло е. Трябва да я вържим Мартин съветате. Ами, нека да видим какво има в кутията в кашона на косачката. Ако някога съм си мислил, че анбоксвам косачка, ще я ви кажа, вие сте луди, ако някой ми беше казал. Обаче в момента вълнуват точно такива неща. Отваряме кашона. Оп. Кашон е голям, аз колкото мене. Това кашон е голям колкото тебе, да. Еге. Чакай да покажем. Да покажем вътре в кашона какво става, какво ще намерим. Ще намерим дръжки. Ето е дръжката. Уоу. Уоу. И тя тази е електрическа, бе, тате. Тази, която се разхожда сама. А искаш да кажеш робот? Да. Не, мерси. Не, мерси, не ми трябва този робот. Не. Да, ще направи градината на Ниса. Да. Така. Тук е коша. Вау. Аз къде ще ги трупам? И самата косачка. Тя ще я хвана. Я дръпни кашона. Дръпни кашона, махни го. Давай. Давай. Имаш подарък. И ето я. То като гледам, тя си идва напълно сглобена. Аз си мислех, че повече неща ще сглобявам. Мисля, че тя... Инструкциите. Сега ще ги прочетем инструкциите. Сега ще видим ръкохватките. Но да, има си удобна дръжка да я носим, височина да се нагласяме, колко да ни е. Да, от тук, от това копче. Вижте, оп. Даже тук има ескаличка. Оп, виж как се дигна. Видя ли? И сега е слабна. Не, давай, айде. Да, не разбирам от косачки, но пишете в коментарите ви какво ползвате, каква техника имате. Мисля, че не свърши работа. Ако имате градина, да. Ама те хората имат градини. Така че, айде слагам дръжката и да я запалим. Правим впечатление, че дръжката е с мекичко и спусъка е тук. Копчета разни. Сега има 2 болчета, които трябва да развъртим, за да можем да сложим. Айде, то гайка ли има, бе? Изпадна нещо. Ето го. Изпадна болта, бе. Ето е гайката. Сега трябва да излезе и болта. Единия. И сега от другата страна. Другия. Това е. Ела да снимаш, бе. Ай, нали си операторка? Развъртаме и следващия. На друго си е като имате оператор, бе. Събираме ги тия работи. Сега натискаме дръжката. Разбира се, нямаше как да не ми падне батерията точно като снимах, ама няма проблеми. Тук са на 2 болчета с 2 гайки. Слага се тая работа. На врътки е да се регулира по височина. Аз съм регулирал. И общо взето сега трябва да обърнем отдолу. Има някакъв кашон, който трябва да махнем на мотора. Това трябва да се отрежи. Но така, тук чакаме да стане 4 да мога да я запалим. Но докато чаках си пробвах новия разклонител и 30 метра ще се разплита бая. Тук съм наредил една работа да става след малко. Така че докато правим и полезното, ще правим и вкусното. Няма как. 2 в 1. Ей, сега го палим след малко, ще видите какви мръвки ще изпечем. А сега ще видя и коша. Коша между другото е някакъв платнен, 45 литра.
45 литра кош и сега трябва него да монтираме. Чай да видим сега с една ръка дали ще мога да обърна, да видим отдолу мотора. За какво става въпрос, има ли нещо, което... няма кашон. Гледай ги ножовите, каквото и да му направя. 8 евро струва нов нож, тъй че деца вика Бъстър копчи, газ, як моторък, на тревата ще има. Ще разчита само, има някакъв маркут, ще го изкарам и тук е равно, няма камъни, но пък тревата е баят, тъй че ще даваме мръста газ. Ето е с коша вече, само е тая пластмаса изпадна отвътре, като отворих място за коша и сега ще търся в указанията за какво служи. Ей, тук имаме това, като се отвори, значи е пълно и общо взето, тук има нещо, което стойка, дръжка ли ще е това, това не знам за какво. Дупките бе, сега ще прочетеме. Да, иначе ще има газ. Мале, хълудница. Вижте откачването. Аз ви го показах, май ме забравих. Значи, е така, хоп, дига се. Е така, мога преди ти представя, сваля се. И тук имаме разни сантиметри. 65, 55, 45, 35. 35 е минимума. Да скош, много яко изглежда. Дали ще върши работа? Трябва да върши работа. Сега, тая пластмаса тук откъде? Откъде е това, тая работа тук? Мисля, че това е да запуши това, ако не ползваме коша. Сега ще има в указанията. Да, междувременно открихме в кашона и дръжката, която ще сложим. Айде на кошата. Так, влезна ли? Като от тях си. Идеално. И от тук вече гледаме колко е събрано. Да, може би и за там е това, да го запушим. Сега ще видим. Да бе, намеря го. Ей, тук се слага, за да може като сложим коша да си минава плавно. Сега не знам, виждате ли, не виждате ли, ама с една ръка за ръце толкова. Ей така, шат. Айде, как беше бе? Так. И вижте как става вътре плавно да си идва тревата. Тъй, че това ще е. Сега тук по указания ми дават да правя някакви мурафети с щепсала. Ето. Обаче моят щепсал тук такива мурафети няма. Тъй, че не смятам да го отварям тази работа тук. Тук просто е заключвам, включвам. Чай да скъсаме това. Педала за гъста. Айде пак се на ръка. Дай. Така, късай. Смело и безотговорно. Газ. И това ще е. Аз друго не виждам какво трябва да таковам да правя. Отдолу е стегната. Височината не знам ниско ли е, високо ли е. Ще я дигне малко. После се нагласим. Дръжката се сгъва. И сега ще запаля. Ето, снимки за тъмнела, тук за корицата на клипа. И докато разчиствах, тук имаше и градински маркуч сложен, може да го видите. Имам леки опасения, че може би, вижте каква трева е. И отдолу е влажно леко. Ама направо не знам какво да правя. Вижте как излиза, гледайте какво нещо е. Това не е трева ми, това е някакъв троскот ли, как се казва. Има и коприва. Сега, за тук, нали, за такъв стил трева, няма да има проблеми, предполагам. Обаче е за тая гъстата. Това нещо не знам какво е. Това ще стане ли, няма ли да стане. И си мисля да изчакам утре. Още и утре го дават слънчево. И си мисля да го изчакам да напълно да изсъхне. И утре да я пусна, защото тук няма да имам проблеми. Тук пак е същата, само че е манинка. Вижте го, тук ще стане бетон. Обаче там, където е много, е супер напластено и тя много лесно се вади, между другото. Много лесно се вади. Това е някакъв буреняк тук. Така, дива трева. Даже има някакви цветенца. Но ей, тук знам, че е чисто и няма камъни. Което е добре. Камъните са така една лиха. Те са таковани. И сега ходя с обувките, не са ми мокри. Което значи, че би трябвало да не е мокро и влажно. Но много ме е мерак да я запаля да я пробвам. Но е 3 часа и ще изчакам да стане 4 часа и тогава ще я пробваме. И след това слагаме пържолите, защото се трябва. Да, който не работи, не трябва да еде положението. И да, дайте ми съвети, какво да правя, защото мамата си жаса. За първи път се сблъскам с това. Сигурно някой в коментар ще ми каже: ти си ненормален, как ще косиш с коса такава трева? Я вижте. Ще какво става. Обаче не знам, никой не ми е казал нищо, гледах в интернет, нищо не мога да намеря. Проба грешка е ситуацията. Какво да направим? Ако прецакаме ножа на резачката, 9 евро нов нож и готово. Има лесно. И пистолета за пръскане забравях да ви покажа. Май сега ще го взема. Да кажете става ли за нещо, не става ли. И тия дъски как да ги обработя. Защото те са много. Те са 400 дъски. От тази страна и 400 от другата. И това, ако трябва да се бъдисва на ръка, уже са пък. На Parkside в Lidl за 39,99 много яко пистолет ще се взех.
Разбира се, и те кони тук ще трябва всичкото да са махни. Има някой друга дъска за оправяне. И бой! Сега е 3:30 и понеже сме добри съседи, чакаме да стане 4, докато чакаме. Я покажи тук. Ще палим това, но преди да го запалим, ела да покажем специалното куфърче за барбекю. Тук имаме щипка, имаме си нож, оправяме се тук и трябва да се напълня вода в едно шенце. Отивам за вода. Айде, имаме водичка и ритуалното четвърто палене и четвърто откриване на сезона на барбекюто. Майя, обичаш ли пържоли? Много. А? Много. Ей, сега ще ги направим. Война. Много, нали? Защо? Ойо, кулата ми се разпадна. Няма насам. Нищо, аз сега ще го нагласим. Ела от тази страна, ела да не стоя такова. Сега ще го нагласим, само да запалим. Защо ползваш картон? Еми, запаляхме го, барбекюто. Барбекюто е запалено, да, докато чакаме да стане 4 часа, да не дигаме влява. Ето е косачката, кабела, макарата и всичко точно. Сега чакаме да стане жар, защото Майя много обича какво? Пържали! А вие какви пържоли обичате? Свински или пилешки повече? Ние спадаме по свинските вратни, мариновани с барбекю. Свински. Да, много хубаво мириш на огън, нали? Да. Направо, супер! Айде! Топа! Жарта лека по лека се става, вие не я виждате, аз се виждам и ето ги нашите пържолки, които ще печем. Врат с барбекю сос и пилешко от буче с чесън и билки, любимите ми. А сега вече е 4 часа и ще палим машинката! Айде, слагаме щепсала, включваме и да видим дали ще запали. Кабела малко така, ама добре сега. Как става номера тук? Буфта са ли? Поиграх се малко с височината, сложих я просто на някакво ниво, но е мокра тревата за жалост. Иначе се става. Положението е, няма батерия в GoPro-то и минахме през телефона, пържолките се стават и ударих 2 реда на косачката. И да ви кажа, става. Просто е още доста мокро и може да видите разликата. Долу-горе, а ви ще стане работата. Защото така не се личи. Ама вижте за какъв ръб става просто. Оп! Ето. Ето се вика, сваляме нивото. Обаче е много мокро. То е сухо, обаче по тревата се баят мокро. За първи път снимам с телефона, между другото. Да, не знам дали е по-добре с телефона или с GoPro-то, вие ще кажете. Затова пускаме някакви кадри така. Тук съм се инсталирал аз. Тонконката, биче сръбско, мириче на пържоли и на прясно окосена трева. И май тревата ще оставим за утре. Така че да, това ще е най-вероятно от днескашния влог. Ама не се знае. Пак да напомням за стрима. Всеки ден стримам. От неделя до четвъртък. Кик, Мистер Джакпот. Можете да ме последвате. Пак аз ще черпя по една пържола, който го направи. Да. Вижте за какво става въпрос. О, на батю! Пиле сладко, майко! Ох. Топли парат не са барат. Стой ни де да бягаш. Едей къде отиде сега. Шат. Много добри пържолки. Вземам ги от една месарница и там ми ги правят с марината. Много яки. И отделно ги задушавам тук. И да ви кажа, най-големия кеф за барбекюто е тази тенджера, която е като термос. Тя няма дъно, но задушава ги и ги пази до 8 часа. Вижте кой е дъното. До 8 часа топли, но като ги стегна и те продължават да се готвят от само себе си вътре. И е много на далавера. 5 лея. Всеки китайски магазин. Ох. Сложихме и пилешките и продължаваме с малко сланинка и хляб. Значи, това е най-якото нещо да имате къща, да си правите такива неделни, съботно-петъчни барбекюнца. За мен това е топа просто. Топа. Сега ще направим един тегел, да ви покажа как става това. И мръсната газ! Сега не знам, когато правих ревю на барбекюто, дали ви показах най-голямата екстра, като се купите и ябълков сок в бутилка. Ето я. И така, и си пийте ягодово сокче и всичко е точно.
Това влог ще изчакам така от тази страна да изсъхне, защото е мокра, влажна и така нататък. Ударете лайк бутона, пишете си още коментари, дайте ми идеята като цвят да е оградата, дайте ми съвети какво да правя с стрелата и дали правилно кося. Мога да обърнем оператора да покаже. Но просто от едно минаване една труба. Мисля да я изкося първо по-високо, после по-ниско. Бе така или иначе има да приправяме неща. Айде, аз бях Мистер Джакпот, долу е лайк бутона, шир бутона, хайп точки, стрим в кик и мръсната газ. Чао!